Хайде, Нели, почерпи децата. Да чуем сега пожеланията. Какво ще пожелаеш? Нушо? Да стане голям. Браво. Заповядай. Марти, какво ще кажеш? Да станеш Първо, полицайка. Какво говорихме? Честит? Честит рожден ден, да станеш полицайка и да гониш престъпници. Заповядай. И Брамчо, не чувам. Честит. Да станеш полицайка и да гониш някой доктор. Не доктора, bestupim бе. Доктор бе. Край. Доктор, заповядай. Дяди, какво ще? Да станеш голяма да. Браво. Заповядай. Пеца, какво ще пожелаеш? Браво на Пецата. Тихо. Си с Гинчо кажи честит рожден ден. Я да чуем сега сестричката. Много да бъдеш Браво. А да гониш торта! Благодаря ти, Нели. Да пораснеш голяма. Айде сега, Леля Милиха. Благодаря ти, Нели. Голяма да пораснеш, да се изучиш и всичко хубаво ти желая в живота. Да, точно към.